Не знам каква тренировка ще бъде днес, като ми се спи, между другото. Право ужас. Булстъра да видим дали ще ме дигне, ама ще ме дигне в момента нищо. Брат ми много ми се спи. И аз не се разбирам нищо, брат. Аз говоря на литература, не говоря на български език. Нямам време да загрявам. Това е мит, че на тялото му трябва загрявка. Направо почвам. Upper body ще правим днеска. Upper body, започваме с файс. Видим как ще го направим. Залата е сравнително празна, между другото, което е супер. Което е уникално просто. Виж каква тениска сложих днес, специално за тебе. Да ме прави, че изглеждам по-голям. В същото време аз съм пълна мишка. Дет ходи в детската градина да се бие 50 в едно с лапчетата. Ма те трябва да са поне нахъсани да се бият между другото. Само това. Уиди. Който не слуша чалга, докато тренира българин да се нарича. Шики, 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 бум, къв си ти бе, няма шум. Каденка. Или Галена. Чест, ще направя тук бавнички. И колко бях? Тогава бях в пик форма. 160 ги клекнах 3 пъти тогава. И покемона дойде и ми вика, що не правиш полуклек, вика с тежко. И аз го гледам, разбираш, като лев железница. Направо не знам как да реагирам, човек. Дали да ме застрелят или да ме прибият от добой, човек. До смърт да ме прибият. Тя трябва вече да щупи, тя вече е по-щупена от това не може да стане. Аз ако правя един протеин крака, между другото ще ме събират на части, разбираш? Моето наистина си признавам, аз огладнявам на психическа основа. Аз си признавам, човек. Аз и съм жаден вече на психическа основа в някой момент. От Lidl или от Kaufland, не мога да спомня, взех 2 литра и половина вода. В смисъл стек 2 литра и половина бутилката по 4, 10 литра. Изпих 2 за един ден и 3 с тренировката. И на тренировка изпих литър и половина, декстрозата и протеина. Скажи ли, че 9 литра вода съм изпил 8-9. 100. Ще се намажа ставката.
Сега последна серия правя тук. Става имаме широк фат лат пулдаун. На седнало положение ще правим избутване за странично рамо. Едно за трицепс, едно за бицепс и сме готови. Тица направих с това. Мога повече, ама минус 10 часа сън. Сега, 3 серии ще направя лат пулдаун, 2 загряващи, една обработваща, защото правих гърди до преди малко и горе-долу гърба ми изцина. Сега, тук ще се опитам да дръпна за серия. По принцип искам с 30 да правя, ще е леко, няма да се натваря, но ще трябва да правя с по-тежко. Така че с 80 ще ми бъде работната. Ще гледам 7 до 10. 2 серии 7 до 10 с тежко и една трета бак-оф серия ще направя. Да, задължително. Няма стане. Също се намажа с сирените. Днеска не съм гладен. И днеска, защото хапнах тъмън. На следващия път, за след тренировка, сирените ще хапна. Да, мириш така хубаво на крави сирени. Добре, се мажа с крави сирени да мога да правя с по-тежко. Не е тъп да си лесно. Какво? Много е важно да опълвам до край. Айде, 90 работна, 5 до 8. Айде, спуснем. Този път спускам коцето. Сега спускаме коцето. Чай ще не мога на целия паролата, пък Face ID-то не ме познава. Кажи някоя песен на коцето. Това не е на коцето. Бедна кралица. Ice Queen. Не чувам нищо, брат. Матрицата съм. Аз съм Agent Smith в момента. Моето сърце. Копирайт. Ай, си грях. Стига толкова. Много тежко това. Много тежко. Ай, малко мен с физик. Брат, всичките пейки са заети. Тома не, какво прави сега? Казва ми, че има 3 на пейката, прави прав. Стяра, тя стим да прави човек. А пейка е отвратителна, човек. Все едно стоя на магари. С облегалка. Супер! Опа, падна! Ей там. Гадет. Пускат ми гръцко и чупя всичките тук, всичките стъкла ги изпотрошавам. Почвам с това. Всичките стъкла, ако ми пуснат гръцко и ги изпотрошавам. Потрошавам. Ето тук един крак, брат, и направо не знаеш какво става. Ужас, човек.
Жената ми вика, какъв е този мустак, аз си викам, но теб го видях да си приличаме, викам. Ей, това е коментар за тази машина, брат. Жена с мустаци. Ми не става, човек. Просто не работи така. Стига толкова си. Вече съм стар човек. Нова техника намери. Мале. Бицепса загрех вече. С фат гриповете, нормален къръл, няма да правя хамари. Това ще е трудно упражнение с фатовете. Значи загрях 12 на ръка с 15-ките. С 15-ките пак сега ще правим на фат грип серия. Маняци, приключихме тренировката. Upper body, много добре, много доволно. Сега ще им да хапнем. Ориз, конски кюфтета. Много добре, протеин, въглехидрат. След тренировката супер. И чакайте следващите тренировки. Like, subscribe, share и най-важното. Маняци, ай чао!